вид хора нещо си говорим за. Така, хора. Просто я съм какво да си говорим. Нещо да говорим за моите дечица. Нещо си говорим Училище, чат! страшната игра в Roblox. Не съм сигурна дали съм разказвала. Но това е друг въпрос, все пак. Трябва да... Просто трябва да го кажа. Дали е такова. Така, страшните игри в Roblox. Човек, защо правите страшни игри, въпреки че малките дечица ще се посърят. Да имам да се посърят, ще се надрискат. Не ги е сащам чатец. Тези хорца. Окей, гайс. Просто защо трябва да правите страшни игри Roblox? Защо просто трябва да правите страшни игри? Като има тъпи интернет за страшни неща. Аз като поискам да падна. Окей. Защо трябва наистина да се прави? Няма наблизко да има легло. Не ще се говорим за бебета. Така, как на хора само да питам защо не са ви досадни малките бебоци? Са... Досадното на досадното. По-досадни са и брат от баба ми. Аре, какво да направя? Да и паде. Това беше... Така, ще се включва в друга игра. Така, дали ще ви говорим за нещо? Окей, няма да говорим за... Ще говорим за леючките в магазина. Брат. Леючките в магазина са доста досадните. Аз не знам как си децата ги издържат. Брат, какво е това, бе? Няма да позволиш дете, например, да си вземе спрайт. Трябва да удържиш, брат, като някакво вързано куче. Да не пие, да не яде, не дейте, ядете. Така ще си... човек, детето ще си прави каквото иска, ти ли си длъжна да му казваш, ма. Лело